Здравейте, хора! Това е unboxing видео. Това е unboxing видео на новият ми микрофон. Всъщност правя този unboxing за втори път, защото един път го направих, но без да искам изтрих клипа и дълга и широка. Така, нека ви покажа микрофон, преди съм го изкарал. Има мют, има 2-метров кабел, отзад пише същото, 3,5 мм джак за микрофон, нали? И това е, нека започваме. Както казах, вече един път съм отварял кутията, защото правя unboxing за втори път. Отзади гледам мача и чакайте се. Да изключа звука на мача на телевизора и и да изкарим това на страна. Първо кутията. Чакай, няма нищо. Всъщност има. Ето това. Това са тия такива, бе. Знаете ли какви са, така че махам ги нататък. Кутията, остана празна. И това така лесна секунда. Това е микрофонът. Ще го извадя за втори път и викам да го тестваме направо в този клип. Не, следващ клип ще. Така, този микрофон седи тук. Това не ми трябва. Тук мига. Книга, на която пише къде се включва микрофона и как се включва. Това е. Тук като цяло пише същото. Направя хартия и бум. Това е микрофонът. Ето го. Това е така, защото го вързвах за втори път и не се справих много добре и да, разберете ме. Това му е жакът и надявам се се чувам по-добре с новия микрофон. Да, но се чувам по-добре, нямам какво друго да кажа. Няма какво друго да кажа и това беше за анбоксинга на този микрофон, който е много як. Чакай се да ви покажа какъв ползва е това. Но сега ще ползваме това. Така. Това е микрофона и няма какво повече да ви кажа. Харесайте, абонирайте се, коментирайте. Ако имате нещо да ме питате в коментарите или на лично съобщение в YouTube. Това беше от мен и от микрофона. Това беше от
този анбоксинг и това беше. За стотен път го казвам, what the fuck. Това беше от мен и чао, пао!